очакване на нашите златни момичета, диамантени момичета. Те са и златни и диамантени, ако трябва да бъдем честни. Публиката вече е на крака, тръпне. Три багреника се вее. С нетърпение очакваме да видим съчетанието с 5 топки, поставено по музика от саундтрака на японската анимация Наруто. Музика, която лично Весела Димитрова си е избрала и е очаквала точния момент, за да я използва. Страхотна композиция. Много силна, много е хванато и е пипнато. Всеки един детайл от музиката е направен толкова музикално. Да имат късмет момичетата да успеят абсолютно всичко да покажат. Симона Дянкова, Лаура Трац, Ерика Зафирова, Стефани Кирякова и Мадлен Радоканова. Тръпнем с очакване на тяхното изпълнение. Виждаме и тези трика, татуирани като пепелата им. Им пожелаем успех и късмет. Стискаме палци. Фантастично. Чудесно изпълнение, невероятен синхрон, невероятни фигури, равнение. Много сложна композиция. Поздравления. Поздравления за Весела и за целия тренерски щаб. Това е съчетание, което държи под напрежение от първата секунда до последната и не отпуска в нито един момент, става все по-интригуваща, вълнуваща с всяка секунда. Чудесно изпълнение на трудностите с тяло, на всички колаборации, размени. А музиката така е подбрана, защото обикновено проблема в ансамбловите съчетания, че 2 минути и 30 много трудно можеш да намериш музика, която да
да не омръзне на зрителя, на съдията. Трябва да има градация накрая, а именно тази музика това притежава. Ето я и Весела Димитрова. Заслужена прегръдка. Всяко едно от момичетата заслужават. Сега по новите изисквания на ФИК, само един треньор от ансамблите има право да излиза. И представям си какво е на Весела, като стои сама там. Друго си е да има някой до тебе. Михайла Маевска е нейната помощничка. Едно момиче, което ти познаваш много добре. Дълги години си работила с нея. Виждаме оценката на Египет. Тя не би могла да застраши с нищо нашите момичета. Да, така е. Относно Михайла Маевска, аз съм много щастлива, че тя прие моите идеи и се съгласи да стане помощник-треньор. Аз смятам, че на всяка една от предишния ансамбъл мястото има в голямата гимнастика. На практика така се излучва. Да. Всяко едно от момичетата намери своето място и сякаш на този етап това място е най-доброто за тях и развитието им в посоките, които са поели, го доказва. Да, именно и за това върви художествената гимнастика. Още един пример. Кристияна Тодоров, която в момента стои на съдийската маса и оценява нашите момичета. Браво! Оценка 24,950 с първа оценка. Това означава, че нашият тим е на временното първо място. Да. Лидери след първото изиграване с 5 топки, но абсолютно закономерно.